Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Уважаеми членове на Съвета на духовните водачи, господин главен мифтия, главни мифтии, председатели на Висшия мюсюлман съвет, уважаеми представители на мюсюлманите от съседните страни, уважаеми представители на религиозните общности в Република България, ваши превъзходителства посланици, представители на дипломатическия корпус, уважаеми представители на държавните институции и политически организации, уважаеми председател на Движението за права и свободи, скъпи делегати, дами и господа, на първо място ви поздравявам с най-прекрасния поздрав «Ес-саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату». Добре дошли! Хош келдинис! Сафалар гетирдинис! Ехлен ва сехлен ва мерхабан бикум! Изпитвам огромна чест от факта, че след 5 години отново представям доклад пред този най-висок форум на мюсюлманите в Република България. На 24 януари 2016 година се явих пред вас след едногодишно временно изпълняване на длъжността председател на Висшия мюсюлмански съвет и представих доклад за предшестващия мандат. Точно тогава, преди 5 години и 4 месеца, близо 1000 делегати ми възложиха високата отговорност да бъда председател на Висшия мюсюлмански съвет. С респект поех тежката задача да оглавя Централния колективен ръководен орган на мюсюлманско изповедание в Република България, който е най-висшият действащ орган между две национални конференции, чийто състав също се избира на Националната мюсюлманска конференция. Днес съм пред вас с вълнението, породено от второто ми явяване на тази висока трибуна, с радостта на човек, който е изпълнил с достоинство възложената му задача да ръководи колективния орган на мюсюлманите, както и с тъга в сърцето поради неосъществените мечти и допуснати грешки. Слава на Аллах за всички дадени възможности и реализирани успехи. Моля се за милостта на Дженаб Хак, за пропуснатите възможности и допуснатите грешки. След благодарността си към Аллах Тааля, тук специално бих желал да благодаря на всички без изключение, които ме подкрепиха при избора преди 5 години. Най-вече съм признателен към онези, които ме подкрепиха в рамките на изминалите 5 години при осъществяване на поставените цели. Шурамзън, хедефлерни герчекляштирмек için en ufak bir katkısı olan herkese kalbi şükranlarımı arz ediyorum. Аллах хепинизден разо осу. Осъществяване целите на Висшия мюсюлмански съвет. Бог да ви поживи. Уважаеми дами и господа, човечеството минава през много труден период. Подложени сме на невиждано до сега глобално изпитание. В епоха, в която човечеството вече се задавя в информация, същевременно е в неведение относно случващото се породено от пандемията, която ни тресе. Не става дума само за здравето и живота на човека, а за съхраняването на обществата и цялото човечество. Променят се цели пластове в социално отношение. Търпим духовни и морални кризи,
А да не говорим изобщо за икономическите и политическите последствия. Светът е объркан. И с това ще продължава с усложняване на ситуацията, докато не се върнем към същността си и истината. Докато се молим всеки ден за здравето и семействата си, нека да не пропускаме да се молим и за спокойствието на сърцата ни и на пътствието на човечеството, защото ние сме част от Него. Ние сме човечеството. Нека не забравим, че сърцата се успокояват единствено чрез споменаване на Аллах, който ни е създал и ни дарява с напътствието. Уважаеми дами и господа, уважаеми делегати, скъпи гости, в тези времена на изпитание, в които се проформатират или изобщо изчезват съществуващите до вчера начини на живот, обществени придобивки, многовековни институции, мюсюлманско изповедание е в Република България и централният му колективен ръководен орган, Висшият мюсюлмански съвет, също е поставен пред различни изпитания. Ние също се запознаваме с нови неща, които лека по лека се наместват за постоянно в нашия институционален живот. Объркват се плановете ни, за които своевременно трябва да вземем адекватни решения. Именно в тази насока, с загриженост за живота и здравето на стотиците представители на мюсюлманската общност в страната ни, Висшият мюсюлмански съвет отмени обявената за 28 ноември 2020 година редовна национална мюсюлманска конференция и съгласно според устава и законите на страната насрочи нова дата за днес. 29 май 2021 година. Този въпрос е от изключителната компетентност на Висшия мюсюлмански съвет, който мъдро, адекватно и по най-добрия начин подготви настоящия форум. Благодаря на всички, които духовно и физически дадоха своя принос за реализирането на Националната мюсюлманска конференция, която е 11-та поред след настъпилите демократични промени в страната ни. А провеждането на този форум в нормална обстановка и редовен формат смятам, че е израз на демокрацията в страната ни, но най-вече на зрелостта и устойчивостта на мюсюлманската общност. Уважаеми делегати на Националната мюсюлманска конференция, скъпи гости, Висшият мюсюлмански съвет олицетворява единството на мюсюлманите. Той е органът, в който има възможност да се излагат различни мнения и да се търсят общи решения за благото на мюсюлманите. В този дух избраните на предишната национална мюсюлманска конференция ваши представители се опитаха да изпълнят поставената им задача. Всеки от нас имал честта да бъде част от този 25-членен състав, подобаващо ще бъде оценен от мюсюлманите и историята. Но най-вече от Всевишния Аллах, който освен че наблюдава нашите дела, знае и нашите намерения. Нашите намерения, оставащи нерядко скрити за околните. Преди 5 години Националната мюсюлманска конференция направи крачка за промяна на наложили се във времето практики, включвайки в състава на Висшия мюсюлмански съвет членове, които изразяваха по-широко представителство на структурите на мюсюлманско изповедание. Мюфтии, мюфтийски наместници, педагози, имами, ваизи, членове на настоятелства и други. Това беше важна стъпка и вярвам, че оказа ефект за развитието на съвета, следователно на мюсюлманско изповедание. Заедно с това,
в рамките на тези 5 години, видяхме, че не всеки в състава на Висшия мюсюлмански съвет осъзнава възложената му отговорност. Особено някои членове поради обективни или субективни причини не оправдаха очакванията за освежаване на състава на Висшия мюсюлмански съвет с нови идеи и с нови практики. Въпреки това, смятам, че направената стъпка за по-широко представителство е правилна и трябва да се продължи в тази насока, за да има по-голяма чуваемост и гласност в този важен орган на мюсюлманско изповедание. В началото на мандата на Висшия мюсюлмански съвет, преди 5 години, поставихме няколко цели, а именно прозрачност, демократичност, отговорност, активност и широкообхватно мислене. Това бяха цели, породени от недостатъчното им наличие. Висшият мюсюлмански съвет, според своя капацитет и възможности, се опита да разшири сферата на тези много важни принципи, при което още веднъж се убедих, че принципите се отстояват всеки ден. Вчера, днес, а и утре трябва да държим за тях, за да не ги изгубим. Вярвам, че с това, което направи Висшия мюсюлмански съвет, днес сме поне една крачка по-напред в това отношение. Защото заседанията на Висшия мюсюлмански съвет станаха по-редовни и по-добре организирани. В рамките на мандата бяха проведени 52 заседания на съвета, част от които се проведоха чрез видеоконферентна връзка поради пандемията от COVID-19. Само за сравнение ще отбележа, че заседанията в предишния мандат, който беше 4 месеца по-кратък, са били 31 на брой. Несъмнено този брой се отрази и на взетите 2018 решения, които в предишния мандат са били само 729. За да се даде по-пълна представа за дейността на Висшия мюсюлмански съвет, бих желал да дам кратка информация за естеството на взетите решения, от които само няколко процента не са изпълнени поради обективни причини и няколко не са изпълнени поради липса на воля у изпълнителните органи или непоемане на отговорност. Решенията на Централния колективен ръководен орган може да бъдат разгледани в няколко основни групи. Първо, приемане и промяна на нормативни документи за дейността на мюсюлманско изповедание. През мандата са приети 4 нови правилника и са направени 32 изменения в съществуващи правилници. Приетите и изменените правилници са много важни за развитието на религиозно-просветната дейност на мюсюлманско изповедание и оказаха влияние за решаване на проблеми от организационно и финансово естество, както и изграждане на доверие към институцията, което е много важно. Новоприетите правилници са правилник за дейността на Комисията по образование, правилник за дейността на летните коранкурсове, вътрешни правила за работа при извършване на погребални дейности по време на епидемия, правилник за организацията и дейността на фонд Рисаля, чрез който изцяло с дарения се финансира един започнат мащабен проект на Главно мюфтийство, а именно за превод на основни хадисни източници. Второ, в рамките на мандата Висшият мюсюлмански съвет продължи институционализацията и структурното развитие на мюсюлманско изповедание. В тази връзка по решение на съвета са проведени 20 районни мюсюлмански конференции, въз основа на които са избрани 20 районни мюфтии. А по-късно, по време на мандата, са взети 7 решения за избор на временно изпълняващи длъжността районни мюфтии поради предсрочно прекратяване на мандата на действащи мюфтии. Също така са преизбрани 2 заместни главни мюфтии, а на овакантени места са назначени също 2.
Разкрити са 7 мюфтийски наместничества с цел да се осигури по-широк достъп до религиозните и административните услуги на регионално ниво. След разкриването им са избрани и назначени съответните мюфтийски наместници, с изключение на един, чиято процедура не е приключила до момента. Над 30 са решенията за утвърждаване на районни мюсюлмански съвети и актуализиране. Над 200 е броят на решенията, свързани с мюсюлманските настоятелства. Промяна на състави, откриване на нови местни структури и закриване на нефункциониращи настоятелства. При закриването на мюсюлмански настоятелства Висшият мюсюлмански съвет е подхождал много прецизно, за да не бъдат ощетени мюсюлманите в съответните населени места. Уважаеми братя и сестри, от огромно значение за дейността на мюсюлманско изповедание са комисиите към Висшия мюсюлмански съвет. Именно в тази насока е най-важният успех на съвета. През този мандат се утвърдиха преди съществуващите комисии, а към тях се добавиха нови, достигайки броят им до 14 постоянни. Освен това, при необходимост са учредени 15 временни комисии с определени цели, които проведоха 215 заседания, по време на които се взеха много важни решения, направиха се предложения до Висшия мюсюлмански съвет и инициираха нови дейности, които се приеха добре от обществото. Те допринесоха много за реализирането на основната цел на съвета, а именно, извършвайки шура, т.е. търсене, предлагане и вземане на решения, обсъждайки детайлно проблемите на общността. Тук е мястото изрично да отбележа високоотговорната и много ангажираща дейност на комисията по вакъфи, която инициира вземането на повече от 1200 решения от Висшия мюсюлмански съвет. Също така трябва да се оцени всеотдайната и много успешна дейност на комисията за издаване на сертификат Халял, която утвърди на българския пазар продукти с сертификат Халял, а и осигури възможност на български фирми да изнасят своите продукти в мюсюлмански страни. Прецизната и устойчиво развиваща се дейност на Комисията по социални дейности, плодотворната дейност на Комисията по издателска дейност също заслужават да се отбележат. В никакъв случай не желая да подценя дейността на останалите комисии, но считам, че споменатите вдигнаха летвата за дейността на комисиите, въпреки че има още какво да се желая. Например, Комисията по вакъфи те първа започна да въвежда ред в ремонтните дейности на изповеданието, което ще прекъсне своеволията при тази дейност, а това ще осигури по-целесъобразно изразходване на материалните ресурси на изповеданието и по-добро съхраняване на вакъфските имоти. Говорейки за вакъфи, не бих желал да пропусна дейността на Временната комисия за вакъфската сграда в град Банкя, която направи сериозни стъпки за решаване на дълго време застоял проблем, а именно изграждане на сграда на Висшия ислямски институт. С активното участие на членовете на комисията се направиха административни и технически стъпки, с подкрепата на част от членовете на Висшия мюсюлмански съвет, районните мюфтийства и мюсюлманските учебни заведения, се осигури за кратко време необходимия финансов ресурс за изпълняване на техническите задания чрез дарения. Но, за голямо съжаление, недобронамерени кръгове, използвайки държавните институции, не пожалиха този прекрасен вакъфски имот и го отнеха от крехките ръце на мюсюлманската общност срещу задълженията на изповеданието. Когато става дума за анализ на дейността на комисиите, трябва да отбележа, че не можаха
да доведат до край поставените задачи две важни временни комисии, чиято необходимост е породена от динамичните процеси в обществото. Това са комисията за категоризиране на районните мюфтийства и комисията за изготвяне на план за действие за развиване на религиозните дейности в областните градове, където са концентрирани повече мюсюлмани. За голямо съжаление, не можа да сработи много важната в днешно време комисия за медии и култура. Четвърта насока по отношение на решенията е свързана с основните задачи на Висшия мюсюлмански съвет, а именно упражняване на контрол върху дейността на цялото изповедание. Това има пряко отношение към осигуряване на прозрачност и изграждане на институционално доверие. В тази връзка за първи път Висшия мюсюлмански съвет задължи членовете на съвета, комисиите и председателите на назначаемите настоятелства да представят годишни доклади. Също така бяха изисквани и специални доклади по определени казуси, в резултат на което пред Висшия мюсюлмански съвет са представени 386 доклада. Като бих желал да спомена, че броят на тези доклади през 2006 година, т.е. в началото на мандата е бил 23 и с всяка година са се увеличили, а през 2020 година броят им е 140. В рамките на 5 години до Висшия мюсюлмански съвет са адресирани 22 жалби, въз основа на които са извършени 13 проверки с помощта на отдел вътрешен одит към Главно мюфтийство, при някои от които са констатирани нарушения и са предприети съответни мерки и санкции. Някои от изложените проблеми в жалбите са разрешени без да се стигне до одит. Макар и малък брой, има и жалби, по които не се е стигнало до резултат. В тази насока Висшият мюсюлмански съвет не можа да задейства контролните органи, Централната контролно-ревизионна комисия и Шериатския съд, поради неглижиране на проблемите от страна на техните състави и ръководства. Именно за това пред Националната мюсюлманска конференция Висшият мюсюлмански съвет направи предложения и след малко ще бъдат направени тези предложения за промени в устава, с което да бъдат премахнати някои ограничения относно ръководството на контролните органи. Уважаеми дами и господа, друга важна функция на Висшия мюсюлмански съвет е отстояване на правата на мюсюлманската общност и изразяване на колективно мнение относно важни събития в национален и световен мащаб. Във връзка с това са приети 8 декларации, 2 отворени писма и специално писмо до дипломатическите мисии в страната ни във връзка с различни съществени въпроси от живота на мюсюлманската общност и проблеми на световната мюсюлманска общност, проблеми на умета. Заедно с това е инициирана национална подписка срещу ограничаване на религиозните права на мюсюлманките в страната ни, с така наречения закон за бурката. Специално искам да отбележа, че Висшият мюсюлмански съвет отдава голямо значение на съхраняването на унаследеното от нашите деди мюсюлманско-турска идентичност. В тази връзка е приета специална декларация по случай 30 години от началото на процеса на възстановяване на мюсюлманско-турските имена, които принудително са сменени, отнети в периода на тоталитарния комунистически режим. В тази връзка бяха инициирани и проведени редица религиозни и културни мероприятия, за което специално благодаря на служителите на Главно мюфтийство и районните мюфтийства, които организираха тези мероприятия. А онези, които не се престрашиха да го направят, въпреки че комунистическият режим е паднал, Аллах да им даде малко повече кураж и самоувереност.
Няма да подмина още един много важен акт на Висшия мюсюлмански съвет, а именно решението за преброяване на мюсюлманите в страната ни. С това се установи още веднъж, че броят на мюсюлманите в страната ни надвишава 1 милион. Около 1 милион и 300 хиляди мюсюлмани живеят в България. Може би една част от тях в момента изкарват прехраната си в чужбина, но те имат връзки със своите родни места. Затова благодаря на всички имами, настоятелства, мюфтии и всички останали, които допринесоха за установяване на броя на мюсюлманите. Защото това ще допринесе и за по-реални резултати при официалното преброяване в страната ни, което поради извънредните епидемични обстоятелства се отложи за есента на тази година. С радост ще отбележа за първи път, че за първи път в вековната история на мюсюлманско изповедание Висшият мюсюлмански съвет учреди годишна награда на името на първия главен мюфтия Ходжазаде Мехмед Мухиддин Ефенди. Аллах рахмет ейлесе. Тя вече се утвърди и дори в условията на втората вълна на епидемията наградите се връчиха на определената дата. Тази награда е израз на институционалната зрялост и приемствеността в нашата институция, която обединява всички мюсюлмани в страната ни, независимо от етноса, езика или вътрешно-религиозните им различия. Заедно с това, наградата е важна оценка за дейността на определени личности, допринесли за развитието на мюсюлманската общност. Уважаеми делегати, скъпи гости, всичко, което успя да реализира Висшия мюсюлмански съвет, стана възможно с подкрепата на Аллах. С усилията на много хора, започвайки от членовете на Висшия мюсюлмански съвет, от секретаря на Висшия мюсюлмански съвет, мюсюлманските настоятелства, имамите, служителите на главно мюфтийство, районните мюфтийства и духовните училища, за което им изказвам сърдечна благодарност. Независимо от направеното, считам, че моя милост и съветът можем да направим още полезни неща, за да вървим напред, но и за да не изоставаме. Затова ще се постарая да заслужа вашето ценно доверие, ако още веднъж ме удостоите с честта да ръководя Висшия мюсюлмански съвет, при което ще продължа да бъда обединяващ, открит, искрен, принципен, целенасочен и градивно критичен. Уважаеми дами и господа, възползвайки се от възможността на тази благословена и паметна дата, се моля на Аллах да отреди хаир и берекет на този форум, да сплоти сърцата ни и да ни напъти по пътя на добротворството. Също така се моля искрено за онеправданите по света и специално за подложените на мъчения наши братя в Източен Тюркестан и Палестина. Нека всички до седмия ден на този свят да живеем обърнати към Кабе, но с месечиде Акса в сърцата си. Аллах да ни дари с възможността да изпълним два рекята намаз в джамията, която е свидетелка на възнесението на мирач на последния Аллахов пратеник Мухаммед саляллаху алейхи веселям. Kıymetli kardeşlerim, hayırlar fethola, şerler def ola, gönüller şad ola, akıl başa gele, fitne taşa gele, devletimiz payidar ola, birlik ve dirlik daim ola, milletimiz selamet bula, düşmanlarımız kahru perişan ola, oyunları bozula, kalplerimiz mesrur, sırlarımız mamur, sırlarımız mestur, zahirimiz mamur, batınımız pür nur ola. Cenab-ı Hak
dert verip derman aratmaya, gönlünüz, haneniz huzur dola, dualarınız kabul ola. Allah cümlenizden razı olsun. Благодаря на всички за търпението и за уважението.